М и Р. Мира е добра, бе. Къде е Ато? Те се редува бяло и розово. Момичета, какво правите? Посрещаме Мира Добрева. Беше в Италия да снима една столетница на 102 години. Барманка. И сега решихме с децата от моя клас да направим изненада, да я посрещнем тук на летището. И сега я чакаме. Коя ти е любимата столетница? Баба Дора. Баба Дора. И аз Баба Дора. И на мен любимата ми столетница е Баба Дора. Лелята е баба Дора. Има символика в направата. Куфърче. Твоя куфър да си е при нас, тук в България. И ще си идвам на време.